Здравейте! Както виждате, и днес съм по планините на чист въздух. Каква е темата, която съм избрал днес? Това е за дишането и очистването на организма. Когато сме из планината, имаме натоварване. Големи баири, големи склонове, бърз ход, което ни кара да дишаме дълбоко. Когато обаче дишаме дълбоко, добре е когато сме на по-спокойно място да почистим още повече дробовете, а това става с долната част на дробовете или там, където те са опрени в диафрагмата. Когато диафрагмата ги избута нагоре активно, започва изчистване, изтласкване, пресоване, изцеждане на долната част на дробовете, която е най-мръсната. Защото там се утаява всичко. Когато дишаме активно, ние изхвърляме токсините, знаете, че на дробовете се падат около 70-80% от всички токсини, които се изхвърлят от тялото. Така че, когато сме на открито, когато сме на чист въздух, ние можем да засилим това с две дишания. Първото, това е цялостното пълното дишане. Започваме с издишване, вдишваме коремно, вдишваме с гърдите, вдишваме с ключиците. След това отново ключици, гърди, корем. И после пак корем, гърди, ребра, ключици. И после пак ключици, гърди, ребра, корем. И това може да се направи бързо. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Когато издишаме, правим лека пауза. След това спокойно вдишваме. Задържаме 10 секунди и бавничко издишваме. Вижте, не е кой знае какво. Това са 15, 20 до 30 секунди. Ако го направим 5-10 пъти по време на един поход, отвътре ставаме чисти, кръвта става светла, чиста. В нея има много кислород, който стига до всички тъкани. И най-важното, по този начин се стабилизира алкално-киселинния баланс на тялото. Второто дишане, за което исках днес да ви кажа, това е половинчатото мяхово дишане. Предното беше голямо мяхово, а това сега е малкото или половинка на голямото. Как се прави? Издишва се отново, вдишва се до край и се издишва само с корема. Значи активно издишване, пасивно вдишване. Активно издишване. Пасивно вдишване. И изглежда така. Накрая издишваме до край. Издишваме бавно. Отново. Задържаме 10 секунди. След това много бавно издишваме. Тези седмици, знаете, всички са луднали по коронавируса, по грип и всякакви такива ужасяващи за несведущия неща. Всъщност няма нищо опасно. Първо, бъдете колкото може повече на слънце. Ако сте на слънце, кожата се нагрява до 25-27, дори може и повече градуса. Никакъв вирус не може да оцелее отгоре. Вие ставате чисти. Второ, когато сте на слънце, се образува витамин D в кожата. Когато и в организма, когато имаме витамин D в изобилие, тогава мастната обмяна и въглехидратната обмяна на организма, това, което жените ги интересува, за да отслабват, за да нямат излишни тлъстини, значи мастната и въглехидратната обмяна литват в небесата. Литват ни в небесата, ние едно, че сме с нормални и съвсем хубави килограми за нашия ръст, или костна структура, а отделно от това у нас няма никакво затлачване в червата, в клетките, в течностите. Да не говорим, че когато правим тези активни дишания, лимфната система започва да се движи много бързо. Задвижим ли лимфната система, се случват 3 или 4 неща. На първо място токсините се изхвърлят. Това е на първо място. На второ място имунната система става силна. Защото
огромна част от борбата с интервентите се извършва в лимфната система и то в лимфните възли. Така че когато дишаме по този начин, когато се движим, когато сме някъде на чисто, на чист въздух, на високо, всъщност всичко у нас литва. Имунна система, течностите, нали, кръвотока, лимфната система, прочистваме дробовете, прочистваме всичко. От тук нататък идва само едно здраве, което става стабилно напред в годините. И в заключение да ви кажа, нещата, които преподавам, са много прости. Пиене на чай с лимон, гладни дни в седмицата, един или още един, примерно олекотен на чай и плодове, съобразено хранене, но по-малко, а не повече, много движение. Всичко това дава възможност да сме здрави. Аз и хората около мен, от клуба, който водя, никой не боледува, никакви настинки, никакви грипове, никакви ангини, нищо, даже едно обикновено закашляне няма. Хората по света, с които контактувам и които изпълняват за ръките ми, същото е. Никакви болести. И въпросът ми в заключение и преди да приключа за днес е: какво искате? Болести или здраве? Вкъщи под завивките с парацетамола и с термометъра в подмишницата или сред природата, жизнени, устойчиви, пъргави? Кое искате? Отговорете си. Ако имате точен и ясен отговор, това, което ще направите след малко и начина, по който ще живеете, също ще е точен, ясен и разбираем за вас. Отново и за последно. Какво искате?